It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Пивко от Ягерхоф. Пивко е висококачествена непастеризирана лагер бира от Ягерхоф. Пивко има красив златист цвят със светли хлебарени оттенъци. Пяната е плътна и устойчива, а вкусът е лек и малцов. Пивко е идеалният избор за летните дни и вечери, когато искате да се насладите на свежа и вкусна бира.